Мамо, може ли още една игра? Естествено, сега ще играем заедно. Той сега ще изяде нещо. Само да не изяде това. Тинки. Боряна, затвори ми камерата. Нищо бе, айде сега стани, аз ще нагласим се. Той сега ще поиска да види какво имаш в раница. Или няма да влизаш в раницата? Моля те, не влизай в раницата. Добре, че не ми влезе в раницата. Спъсти. Как искаш да знаеш, това имам. Ето за това бурканче говоря. За тези малки неща говоря. Добре. Той иска да играе с теб, Боряна. Играй с мечето ми, моля ти. Не бе, да можеш да го хванеш. Толкова пъргав. Къде е той? Ето вкусотиете. Дай му едно. Сложи му там на диван. Искаш ли кеспе? Там на диванчето сложи. Не, по-нататък. Искаш ли А сега махни ръка да не се страхувате. А сега ще провери какво е това. Значи това е любивка. Гледък. Иска още да му дадеш нещо. Добре. Що ми искаш още едно? Реки. Ето ти и още токи. Тънчи. Какво да гледим? Добре, че си ми давам. Не плашаш така. Хубави ли са ми моите? Хубави. Мамо, това е от купчето, ама някой ми го е взел в плика. И голяма работа. Той ще ти гледа, ще ти скъси сега раница, за да извади кестеня. Моля те, Отиди му пребери раница, бе. не мога ти му пребени. Просто дръпни я от другата страна, то нищо няма да ни направи. Марки го, Марк. Извади ги те кестени, защото той пак ще ги докопа. Ето ти всички кеси. Дай му една на възглавничка, слушай. Е там, да седи и там да яде. Не се бой. Я махни тая фланелка оттам. Няма да мога. Ми добре, дръпни фланелка, бе. Едно кестенче. Я махни тая фланелка оттам. Едно кестенче, чакай дай.
Прибери я сложи в гардероба. Чак сега да му това е лупено вече и да си го лупи. Това. Аз те помолих Боряна нещо, нали? Тук да всички кесеничи да ги извадя, той да си каква на земята. Има си един на земята, друг на земята и последния. Помолихте за фланелка. Последния тук. Прибери му раня, защото ще ти изяде. Това тук и това тук. Мамо, А. виж как ги подредих. Два кестена на земята, един да си го догризе, Добре. друг е пак на дивана, един на бюрото и друг на стола. И така. Бузата